Решайте. Добре. Мама като ми купи подаръка, ще ми го покаже и ще ми го покаже и ще го нося от събота на детска. Ами, тия децата в детската, кой ще носи подарък? Никой. Майка ти няма ли да им купа подарък? Само едно дете ще такова. Ще има рожден ден. Само едното, другите не. А баба му какво ще му купи? Какво? Дрес? Ами дядо му? Дядо му не. Пари откъде ще вземат? То сега е криза. Те имат ли пари? Не имат. Де да знам, а ти имаш ли пари? Да. Добре да бабите какво ще подарят на деговците? Детето има рожден ден, не дядото. Ами ако бабата има рожден ден? Мише. Тя ще сдухне с веслите и дедо ще й купи нещо. Какво? Нещо, не знам. Ами ако дедото има рожден ден? Бабата ще го купи. Какво? Не знам. Може да му купи... Какво да му купи? Джедайски меч. Да. Дедото поставя джедай.